Подготвихме тази презентация, за да ви помогнем по-добре да се ориентирате в съдържанието на доклада за обратна връзка, който получихте на финала на участието си в нашето проучване. Информацията в него ще ви помогне да управлявате енергията си по най-добрия за вас начин, да бъдете по-продуктивни на работа, без да се налага да работите дълги часове без почивка и да постигнете така мечтания баланс между работата и личния живот. Тъй като информацията е много, а и за да ви бъде по-интересно, сме я разделили на три части, обясняващи различни аспекти от доклада. Убедени сме, че ще научите много нови неща. На места ще реферираме към други материали, включени в нашата работилница за моделиране на работния процес. Те ще бъдат достъпни чрез платформата ни за онлайн обучение, разработвана съвместно с партньорите ни от Католическия университет в Любен, Белгия. В настоящата първа част ще научите повече за циркадния ритъм и хронотипа, ще разберете кой е вашият хронотип и защо е важно да познавате биологичния си ритъм, както и този на хората, които обичате и на тези, с които работите. Дали сте от хората, които стават преди изгрев слънце, без да имат нужда от аларма? Или пък бихте си поспали щастливо и доволно почти до обяд, ако можехте да си го позволите? Чувствате ли се като че ли денят ви едва започва в късния следобед, или пък обичате да приключите с важните неща рано през деня? Централна по отношение на тези въпроси е мощната скулптираща сила на вашия денонощен ритъм, известен още като циркаден ритъм. Всеки човек има циркаден ритъм. Наименуването произлиза от латинските думи цирка, което означава приблизително, и диам, което означава ден. Тоест, циркадният ви ритъм е с продължителност почти колкото деня и всъщност е 24 часа и 15 минути. Вътрешният денонощен часовник, разположен в хипоталамуса, изпраща сигнала на своя ежедневен циркаден ритъм до всички останали части на мозъка ви и до всеки орган в тялото ви. Вашето 24-часово темпо ви помага да определите кога искате да сте буден и кога да спите, но то също така контролира и други ритмични модели, предпочитанията ви кога да ядете, кога сте жадни, настроението, емоциите, метаболизма и отделянето на множество хормони. Повече ще научите в нашата работилница, посветена на циркадната енергия. Но ако сте любопитен да разберете повече още от сега, гледайте двете филмчета, които сме подготвили за вас. Главният небиологичен часовник неотменно тиктака в мозъка ни, както и множество по-малки биологични часовници в тялото ни. Но за различните хора те не показват едно и също време. Повечето от нас предпочитат късните вечерни или ранните сутрешни часове. Къде човек попада в този спектър, до голяма степен се определя от хронотипа му, т.е. от индивидуалното му позициониране спрямо времето от деня, през което е активен или си почива. Хронотипът е ежедневното проявление на нашия циркаден ритъм. Вече знаете кой е вашия хронотип? В доклада си ще го намерите на втора страница. Там ще видите и как се позиционирате спрямо средните стойности за България. Накратко ще ви разкажем малко повече за хронотипа, а всеки от вас, заедно с настоящата презентация, ще получи и линк към кратко филмче, което представя в повече детайли неговия хронотип. Най-известната класификация, която познавате, е разделянето на чучулиги, гълъби и сови. Чучулигите са тези, ставащите рано, около 25% от хората. Гълъбите не стават нито рано, нито късно, около 60% от хората. И совите, ставащите късно, между 15 и 20% от хората. Но има и друга класация на известният американски лекар доктор Майкъл Бреус, който добави още един тип към добре познатите ни сова, гълъб и чучулига. Той обхваща по-малко от 10% от хората и това са страдащите от безсъние, които доктор Бреус нарича делфини. Разберете повече за хронотипа от краткото филмче, което сме подготвили специално за вас. Хронотип. Звучи фантастично, но само термин ли е за това дали сте сова, чучулига или пък гълъб? Хронотипът е генетично обусловен, определя се от вашия ПЕР-3 ген и е свързан с циркадния ви ритъм и вътрешния часовник на тялото ви. Чучулигите имат по-дълги ПЕР-3 гени, докато совите по-къси. В допълнение към времето, в което си лягате или ставате от сън, дължината на вашия ПЕР-3 ген определя каква е оптималната продължителност на съня ви.
чучулигите и гълбите имат нужда от повече сън, докато собите от по-малко. Въпреки че всяко човешко същество демонстрира непоколебим денонощен модел, съответните индивидуални върхове и спадове поразително се различават от един индивид до друг. За някои хора тикът на будност настъпва рано сутринта, а вечер рано им се доспива. Това е така нареченият сутрешен тип или чучулигите. Той обхваща около 25% от хората. Те предпочитат да се събудят на зазоряване, щастливи са да го правят и функционират оптимално по това време на деня. Чучулигите са осъзнати, стабилни, практични и оптимисти. Стремят се към свръхпостижения, поставят здравето и кондицията си като приоритет, търсят позитивни взаимодействия и често разработват стратегии. Вечерният тип са собите. Около 15% от населението. Тъй като не могат да заспят до късно, трудно се събуждат рано. Неспособни са да функционират добре по това време на деня, макар и да са будни, техният мозък остава в подобно на сън състояние през цялата сутрин. Совите са импулсивни, песимистично настроени творчески натури с променливи настроения. Поемат рискове, поставят удоволствието като приоритет, търсят нови неща, реагират силно емоционално. А най-голямата група, около 60% от населението, са известни като гълъби. Те се разполагат някъде между сутрешния и вечерния тип, като малко повече приличат на вечерния. Гълъбите са предпазливи, екстровертни, приятелски настроени и лесни за общуване с отворено. Те избягват конфликтите, стремят се да бъдат здрави, щастието за тях е приоритет, създават чувство за комфорт. Да познавате своя ритъм и ритъма на хората, с които общувате, е огромно предимство. Ще бъдете много по-търпеливи към другите и към себе си. Ще разбирате, че совите не са сови по своя избор, а ДНК-то им неотменно ги обвързва с забавения график. Ще знаете кога е най-доброто време, за да свършите работата или пък да разрешите конфликт. Както вече ви казахме, доктор Бреус определя 4 вида хронотип. Чучулигите той нарича лъвове, гълъбите мечки, а совите вълци. Плюс хронотипа на хората, страдащи от безсъние, или делфините. Тъй като терминологията е сравнително нова и все още няма академично приета скала за измерването й, вашите резултати са позиционирани в категориите чучулига, сова и гълъб. За да преценим в коя група попадате, сме използвали валидиран въпросник. Разбира се, ако искате да проверите доколко точно сме ви преценили, направете още един тест. В настоящата презентация сме ви дали два линка. Един към тест на български език и един към тест на английски. А ако сте любопитни и искате да разберете кой е вашият хронотип според класификацията на доктор Бреус, направете оригиналния тест или неговата кратка версия. Книгата му «Силата на кога» е преведена на български език и горещо ви я препоръчваме. Както разбрахте от филмчето ни, принадлежността на възрастния индивид към даден хронотип е генетично заложена и се определя от ген BRRR3. Последни проучвания сочат, че продължителността на съня се унаследява в между 10 и 40% от случаите. Тоест, ако родителите ви обичат да си поспиват, голяма е вероятността и вие да го правите. На децата им е необходим повече сън. Това обаче намалява с годините. Младите хора са по-скоро сови. Хората над 50 имат нужда от по-малко сън, защото техните REM цикли стават по-кратки и те се изместват по-скоро към чучулиги. Но ако сте късна сова, шансовете да станете чучулига на практика са минимални. Защо трябва да познавате хронотипа си, този на партньора, на децата си или пък на хората, с които работите? В личен план ето само малко примери за важните изследвания, направени през последните години. Мисленето в синхрон с биовремето ви прави по-умни и по-творчески. Храненето според биовремето може да ви помогне да контролирате теглото си. И може би най-важното – лечението на различни болести в съответствие с биологичното време може да спаси живота на човека. Ключът е да знаете кога. Тъй като най-големият процент от хората са гълъби, те са наложили и основния дневен ред на обществото – кога започва и свършва работният ден.
Ето защо, ако не сме гълъби, трябва да открием онези стратегии, които ще ни помогнат да се справим и да не се лишаваме от толкова важния за физическото и умственото ни здраве сън. Не бъдете критични към партньора, към децата си или колегите си. Совите и чучулигите имат различна мозъчна структура. Обществото е твърде несправедливо към совите. Работният ден започва преди още да са се събудили и свършва, когато те са в пика на своята енергия, жизненост и продуктивност. Не мислете, че колегите ви сови са мързеливи, ако се прозяват или са неадекватни сутрин. Мозъкът им просто не е започнал да произвежда достатъчно количество кортизол, хормона на будността. Не карайте партньора си да си ляга рано или пък да гледа докъсно филми с вас. Ако хронотипите ви се различават, само ще изострите напрежението и всички ще бъдат нещастни. Очаквайте нашите работилници, в които ще научите повече за циркадната енергия, енергията на работното място, индивидуално и екипно моделиране на работния процес, енергията на живота, сънят, стилът на живот. Не се колебайте да се свържете с нас. Следете Facebook и интернет страницата на Идеин, където ще публикуваме кратки филмчета, представящи съдържанието на работилниците ни. Ще можете да ползвате материалите ни по няколко начина. Или самостоятелно, онлайн, като следвате уникалния си ритъм на учене. Или в уебинари, заявени от вас. Или пък на живо, след като животът, такъв какъвто го помним, стартира отново. Пишете ни или ни се обадете. Научете се да управлявате енергията си в съответствие с вашия уникален циркаден ритъм. Научете се да живеете според своя хронотип и ще бъдете щастливи, здрави и успешни. Тази презентация е подготвена в рамките на проект Иновативни практики за моделиране на работния процес, финансиран от оперативна програма Развитие на човешките ресурси, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския социален фонд. Всички материали по проекта са достъпни безплатно за всеки, който е любопитен и иска да управлява енергията си за по-висока продуктивност на работното място, повече баланс между работата и личния живот и повече щастие. Те са важни за организациите, които въоръжени с иновативните практики и подходи, които представяме, ще могат да организират работата така, че да използват в максимална степен енергийния потенциал на своите служители.